започваме. Уважим тези, които са дошли на време. Тези, които не са били миналия път, ще направя една кратка рекапитулация или обобщение за какво говорихме. Както виждате, това е втора част от семинар, който нарекахме Плоската църква. И неговия първообраз проведахме преди един месец, малко повече вече от месец, в Пловдив. И той беше тогава... Двете части бяха едно цяло. Тоест един семинар с почивка в рамките на 3 часа и 15-20 минути. Сега го разделихме на две части. Обяснимо защо и особено се радваме да имаме повече време за вашите въпроси и дискусия. Ние иначе сме колегата Ивайло Атанасов и моя Милост Тодор Велчев от Сдружение Харта, за тези от нас, които ни познават. Името на семинара Плоската църква идва от, както може да се досетите, е игра на думи с набиращото популярност учение или конспиративна теория, по-точно казано, плоската земя. Някои очакваха миналия път да едва ли не да водим полемика с такива учения, но всъщност нашата цел беше да покажем, че такива подобни учения или подобни конспиративни теории са само явления на повърхността на нещата. Това са определени проявления на един феномен, който има доста по-дълбоки причини и разгледано от християнска гледна точка, тези причини са предимно богословски. Затова първата част беше наречена богословските измерения на проблема, наречен Плоската църква. Едно от нещата, за които говорихме, беше фундаменталното библейско учение относно това какви мандати Бог е дал на единственото създание, за което Светото писание казва, че е създадено по негов образ и подобие, а именно човек. Още в първата глава на Битие, първата книга на Библията, този мандат е сведен в едно изречение, много сбито, е изразен последния начин. Населете земята, което нарекахме биологична функция или биологичен мандат на човека, обладайте или култивирайте, което е неговия културен мандат, и владейте. Като, разбира се, всичките тези мандати са свързани, владейте се има предвид над цялото останало творение. Тези мандати са свързани, разбира се, като културния мандат на човека всъщност, обладайте земята, включва в себе си създаването на култура. В най-общ смисъл на думата култура, тъй като тази дума може да се разбира по доста различни начини, но най-общото понятие за култура е, че човека се ражда в творението и като част от творението, но за разлика от останалите създания не приема природните дадености като такива, а ги претворява. В цялата си история човечеството създава култура, и тези култури, когато се развият, дават началото на това, което наричаме цивилизация. И изкушените от историята, измежду вас, знаят, че тя се дели на различни цивилизации. Значи, този културен мандат на човека всъщност му дава възможност да изпълни и третия мандат, а именно да овладее творението, защото изначалният Божий замисъл е Бог да създаде човека като свой наместник и като свой свещеник в това творение. Един посредник между небето и земята, казано на библейски език. Това, което четем по-нататък в Битие, е падението на човека, богословското понятие грехопадение, в което той скъсва своята връзка с Бога, обръщайки се към себе си, насочвайки се към себе си, и резултата от това е проклятие, за което в библейски термини
се нарича проклятието на греха и на смъртта. Културният мандат на човека обаче не е отменен след грехопадението и както показва цялата история на човечеството до ден днешен, човекът продължава да създава култура и да изпълнява този мандат очевидно, както по отношение на размножаването и населването на земята, така и по отношението на културата, така и до все по-голяма степен на овладяване на творението, но този мандат, към този мандат се прибавили проклятия. Присъствието на злото в човека, както и в неговата култура и цивилизация, което води в крайна сметка до смърт и до тлен. Веста на християнството е, казано също съвсем накратко, че Бог в лицето на Христос създава едно ново човечество, с което проклятието на грехопадението е преодоляно. То е победено. Новия завет обявява победата на Христос над греха и над смъртта и част от целите на това спасение на човечеството в Христос е всички да приемат властта на Христос, т.е. да бъде изпълнен този успешно, този властови мандат и по правилния начин лицето на новия човек Христос и новото човечество, което е църквата и изобщо вярващите. Така че тук пред това ново човечество е поставена една нова цел и тя е изразена с различни думи в края на всяко от четирите евангелия, които четем в Новия Завет, а именно идете по целия свят и проповядвайте благовестието. Ако го чете човек само така, буквално може да реши, че това едва ли не само се състои в някакво предаване на информация, но всъщност това е много повърхностен прочит. В целия Нов Завет и по-нататък в историята на църквата се вижда, че всъщност има връзка между културния мандат, още от първата глава на Библията и Новия Завет, тъй като той и в Новия Завет не е отменен, но са поставени нови цели и на спасените в Христос хора, новото човечество, са дадени способности да го изпълняват. И всъщност това благовестие за спасение, което трябва да достигне до целия свят, се осъществява отново със средствата на културата. Разбира се, дори ако ограничим тази култура само до езика и до писаното слово, тогава съвсем буквално спасителното християнско учение достига до всяко поколение със средствата на словото. Но разбира се, точно за това започнах с една по-обща дефиниция на понятието култура. То включва, това се случва с всичките средства на културата. Веднъж, както казах, защото културният мандат на човека не е отменен. И второ, и това е също много важно богословско положение, Христос не е дошъл да разруши света, а радикално да го обнови или да го спаси, защото това са едни и същи неща. Освен това, разпространението на благовестието става и, да използвам тук един цитат от апостолските послания, в случая първото послание на Петър, чрез една многообразна или многоразлична благодат, както се казва в някои български преводи. Други новозаветни пасажи хвърлят повече светлина върху това понятие. Една многообразна благодат, която разкрива пълнотата и неизследимото богатство на Божието царство. Това е пък изказване на апостол Павел в посланието към ефесяните. И предназначението на тази благодат, дадена на новото човечество, сиреш на църквата, е да прави видим и осезаем Христос, в когото, пак по думите на апостол Павел, са скрити всички съкровища на премъдростта и знанието. Значи, ето виждате тук какво разширение на този първоначален прочит.
Става дума просто за предаване на правилна информация, пък било то и от критично важно значение, от спасително значение на човека. Става въпрос този Христос, чрез когото идва спасението, да стане осезаем, видим, да може да бъде вкусен по най-различни начини в живота на църквата и изобщо в нейното присъствие в света. Така че, за да изпълни това поръчение, църквата всъщност е призвана да внася и го е правила през цялата си история, обновителни струи, така да се каже образно, в човешката култура. И накрая, какво нарекахме миналия път синдром на плоската църква? Нали, това припомняне от миналия път беше много важно, за да разберете смисъла на тази игра на думи. Веднъж от понятието плоската земя и после, че църквата е плоска. Или, казано фигуративно, започва да се изплоскостява една немалка част от съвременната църква. Синдрома на плоската църква означава тя да загуби тази многомерност. Тази многоразлична Божия благодат, която трябва да направи Христос, да го каже за трети път, осезаем, видим, разбираем, близък и по някакъв начин да отрази неговото многообразие и неизследимост. Синдрома на плоската църква означава църквата да изпадне от това горно от Бога призвание, да бъде носител на Божието царство, неговата многоизмерност и пълнота. Може да наречем това, миналия път не използвах това понятие, но сега ще го използвам, културна ерес. Тоест това формално такива християни може и да изповядват основни положения на вярата, на християнската вяра, да се съгласяват, да речем, с различните символи на вярата, които приема една или друга християнска общност. Формално. Но в крайна сметка, като начин на живот, като начин на мислене, това е една културна ерес, защото те не изпълняват това поръчение в и чрез културата, което им е дадено, и нещо повече, те не искат да разбират изобщо културата в нейното многообразие. Опасността от това явление, наречено синдром на плоската църква или изплоскостяване, е очевидна от християнска гледна точка. Първо и най-важно за християните, тя затъмнява фокуса на Христовото учение. На благовестието на Христос, като го подменя с, да използвам отново един новозаветен пасаж, с разни и странни учения. В това отношение няма нищо ново в цялата история на християнството. Този фокус е имало много жестоки опити, този фокус да се измести към несъществени и дори глупави неща, нямащи никакво отношение към мисията на църквата. Това често прави църквата, конкретно случая с плоската земя, за посмешище и опозорява Христовото име. Имаме доста строги предупреждения срещу това в цялата Библия. Освен това, е свързано с понятието културна ерес, такива учения или тенденции стесняват и изкривяват хоризонта на вярващите и подхранват един сектантски менталитет, или казано със съвременното английско понятие, миналия път го коментирах, ескейпистки менталитет. Тоест, това е представата за една църква, която е като някакъв бомбоубежище или бункер, в който хората влизат, за да се спасят от страшния свят, който ги заобикаля. Докато посланието на Новия Завет е точно обратното. Идете по целия свят и разпространявайте благовестието. Идете при другите, излезте от зоната си на комфорт. И знаем, че християнството нямаше да стане учение, което е завладяло и променило целия свят, ако това не беше така, ако църквата не беше правила тъкмо това. Но подобни неща подхранват точно обратния менталитет. И не на последно място, това руши способността за критично мислене, подменя вярата с произволен, своеволен фанатизъм, за своеволно избрани белези, може би, за истинска вяра, и правят вярващия податлив,
и това ще бъде темата ни днес, на конспиративни или на тоталитарни идеологии, тъй като между двете в различните културни контексти има определена връзка. И сега ще продължим, като коментираме целта на нашата втора дискусия, да коментираме какво прави хората податливи на конспиративното мислене. Хората изобщо, без да ги делим на вярващи или невярващи християни, а хората изобщо какво ги прави, и в частност в наше време, податливи на такива тоталитарни идеологии. И дадахме си сметка, тук има един малък пропуск от миналия път, от първия вариант на семинара, че ние захванахме да коментираме какви са белезите на конспиративните теории, негласно приемайки, че какви са опасностите и защо хората са податливи, негласно приемайки, че всеки знае какво е конспиративна теория. Обаче си даваме сметка, че това е пак малко общо понятие. И затова тук в един такъв начален слайд, преди колегата Ивайло да продължи, сме изброили няколко елементи на това, което поне ние наричаме конспиративна теория. Сега предполагам, че има доста книги написани по този въпрос и различни автори могат да посочат различни белези, но мисля, че това са едни такива общи черти, които повечето хора, които така наблюдават тая тема, ще се съгласят. Основен елемент на конспиративната теория, което идва самото име, е, че съществува някаква заговорническа общност. Това е немското понятие за конспиративна теория, Verschwörung, което значи заклинание. Буквално, че са се събрали хора, които са заклели да преследват някаква цел. И никой друг не знае, освен те. Това е тайно. Със заклятие. Най-точната дума е със заклятие. Verschwörung. А иначе самото понятие конспирация идва от латински и означава конспиро, което значи дишам съвместно с. Това е по-картинно предава тази идея за хора, които са събрали в някакъв тесен кръг. Така да се каже, дишат си собствения дъх. Нали? Само те знаят целите, които си поставят и как да ги постигнат. Значи, във всички конспиративни теории съществува някаква задговорническа общност на хора с политическо, икономическо и културно влияние в световен мащаб. Популярно за тези хора се говори в трето лице множествено число. Те. А български език даже дава още една такъв нюанс, защото в не всички езици това е възможно, дори без да се казва местоимението. Тровят ни, убиват ни, лъжат ни, манипулират ни и така нататък. Кои са тези те? Не е необходимо да се уточня. А ти знаеш, ние си знаем. Абе, правят ни, абе, правят си. Правят ни на маймуни и така нататък. Български език много е податлив на такова мисля. Значи, това влияние се упражнява задкулисно, но за сметка на това бързо и ефективно. Значи, хем е задкулисно, хем е много бързо, много ефективно. Обикновено такава заговорническа общност, смята се, има стройна иерархична структура. Като тук вече има различни варианти при различните конспиративни теории, могат да стоят за това дълбоки исторически корени и приемственост, например, въз основа на религиозна принадлежност, ордена на тамплиерите, или на етническа происход, например, евреите, световния еврейски заговор, и дори на извънземен происход, това е популярното в ново време учение за рептилите, които управляват света. Понякога някои от тези елементи се смесват се два типа такива основи, например, юдомасонската мафия. Значи, тук има съчетание на етническа принадлежност и на таен религиозен орден. Заговорническата общност разполага с почти неизчерпаеми възможности да упражнява власт и да постига своите цели. Тя има огромен капиталов ресурс, тя прониква на всички места, нива в официалната власт, разполага с пълната и подробна информация, всичко знаят, пак тези неясните,
и притежава всевъзможни инструменти за манипулация. В съвременен контекст владее и използва медиите. И защо е тази власт? Ами, властта на заговорническата общност е насочена към експлоатация и манипулиране на цели народи, на групи държави, а понякога и на целия свят. Целта, разбира се, е тривиална. Още повече богатства и още повече власт. В някои случаи майсторите на такава конспиративна власт провеждат геноцид. Това е популярното в днешно време учение за chemtrails, дето ни ръсят и умираме. Или социално-етническо инженерство, защото те имат някакви глобални цели. Ами това са някои общи такива черти. А сега остатъка, времето, имаме задачата да си обясним защо хората са податливи на такива теории. И нашия план е да направим формата на дискусия, т.е. повече дискусия от миналия път. По-скоро дискусионен ще бъде днес формата, отколкото лекционен. Още повече, защото и аз, например, не съм специалист по темите, които след малко ще представим на вас. По-скоро идеята е да представим нещо за размисъл, което да породи дискусия. И аз ще се включа в ролята по-скоро на модератор. Тоест, надявам се, ще възникнат въпроси. Аз няма да съм човека, който ще отговори на тези въпроси. И не, но ще взема и аз пълноценна част от тази дискусия. Тодор ме представи, каза, как се казвам, Ивайло Атанасов. Някои от вас ме познават, други не. Част съм от сдружение Харта, по образование съм физик. Няма да говорим за физика, затова казах, че не съм авторитетът тук да отговарям на въпросите. Но въпросите са важни. Предполагам, още миналия път сте говорили за това. Това породи тази поредица от разглеждания, непланирана и някакси натрапена, защото не сме мислили да занимаваме когото и да било с тази тема, но се натрапи поради важността на конкретно учението за плоската земя, но ние няма да се фокусираме върху него, но фактически поради факта, че последствията от такова учение в църквите вече са осезаеми. И това е носи плодове на разделение. И това беше причината, поради която решихме, че можем да инициираме разговори. Първо беше в Пловдив, а сега и тук на тази тема. Да помислим заедно. Защо? Пък какво може и да направим? Без да имаме готови отговори на това. Как можем да противодействаме? Пак казвам, не да оборваме теории, които се оборват със знанието от четвърти клас, а какво можем да направим, за да изграждаме общност неподатлива на такива теории, които се оказват отровни. Добре, и за да бъде малко по-малко абстрактно, разбира се, след това представяне какво е, що е то конспиративно, най-общите черти, които Тодор представи на конспиративните теории, човек си задава въпроса, на кой въобще му хрумва да вярва в такива неща. А оказва се, че са доста разпространени. Така че, мислейки върху тези основни черти, сещате ли се конкретни такива вярвания? Идва ли ви нещо ново? Пак да кажем, какво беше потайна общност и иерархия, една от чертите. Почти всесилност по отношение на възможностите и с глобални такива цели и стратегии. Макар, че честно казвам, но
когато се говорят за тези конспиративни теории, почти не се достига до целите. И дори много често хората въобще не се замислят защо въобще хора могат каква полза биха имали да правят такава стройна, всеобхватна организация, продължила, някои хора вярват, с хилядолетия. Сещате ли се? Някои неща бяха казани, например. Примери. За да говорим по-малко абстрактно. Класиката, извинявам се само, вие се представихте, но аз не разбрах всъщност вярващи ли сте хора, приемате ли авторитета на Библията? Да, това е важно, влизаме. Защото дискусията е в църква и сред църковна общност. В този контекст, в който сте започнали още миналия път. Тя може би не е била госпожата, нали? Да, аз не бях. Да. Но гледах онлайн почти цялата. Да, това беше доста дълга и някои неща може да съм пропуснала. Да, по принцип нашето сдружение е християнско сдружение, но темите, които представяме, смятаме, че са интересни за всички. Да. Разбира се, нашата гледна точка е християнска. И фокусът е църквата. В случая, конкретно за тази дискусия. Да. Но има дискусии, които да, са с друг фокус. Да, аз поставя въпроса малко по-друг начин. Авторитета на Библията, как го приемате? Да. Безспорен или спорен? Сега... ние сме християнско сдружение, така че без да уточняваме конкретни деноминационни принадлежности, вярваме в основните истини. И авторитета на Библията, той е станал всъщност тема на предишната дискусия. Как? Да, аз много добре чух. Библията не е научна енциклопедия. Да. Това е ясно, но Библията е основа на духовно вярване. Тя е духовна книга и в този смисъл, понеже преди малко говорихте за конспиративни теории, тук имаме всички, предполагам, присъстващи, знаят, че имаме сплъсък на духовни сили, имаме добро и зло, и то персонифицирани са тези сили. И затова, примерно, много хора могат да си обяснят много неща. Те не се обясняват с това, което виждаме, а с това, което винаги се е предмет на, нали, на физическото ни възприятие. Но ние знаем, че има духовни сили. Да. И в двете посоки. Така е. Опитваме се да се опираме на това, което Божието Слово ни разкрива. По темите, които дискутираме, включително и това, което вие казвате, въпреки че е доста пестеливо. Разбирам, да. Но да, можем да говорим в този контекст, ако това ви е... Ами, вижте, понеже все пак е зададена една тема и тя може би трябва да бъде разглеждана и в контекста на това, което е написано и казано в Библията. Има един слайд на края, който е посветен на това. Нещо друго, ще помоля, ако е възможно, разбира се, ако сте подготвени за това. Вие започнахте преди малко вашето изложение с, да го кажем директно, с шестия ден на сътворението, венеца на творението, човека, предназначението и така нататък. Интересно ще бъде да коментираме дни по дни сътворението. Това не ни е темата в момента, но ако искате после в личен разговор, да, можем да поговорим. Да. Защото това е началото на словото. Да, нека не, нека не просто да не изместваме фокуса сега. Да. Да. Аз мисля, че се подразбира, че понеже сме в църковна, така да се каже, макар и не точно територия, човек трябва да се чувства свободен да се аргументира чрез това, което Божието Слово разкрива. Като казвате безспорно, аз се замълчах, защото не съм сигурен какво имате предвид, но мисля, че
няма нищо лошо и да спорим. Аз до някъде съм склонна да се съглася с дамата, но все пак виждаме, че конспиративните теории съществуват както в църквата, за съжаление не можах да присъствам на предишната дискусия, но така и извън църквата. Да. Или в църквата, очевидно, пример е плоската земя. Извън църквата, забелязвам, че тези конспиративни теории съществуват и в двата контекста. Тоест виждаме вярващи хора, които се поддават на конспиративните теории, макар че нали, предполагам, че много от тях ще изповядат, че приемат напълно авторитета на Библията. Относно невярващите хора, нали, не е толкова чудно, защото те предполагаме, че без познаването на Бога, без Божията истина, по принцип са затруднени да откриват истината. Но така иначе те съществуват. Примерно Chemtrails във Фейсбук. И какво ли не още, примерно, аз бих дала, може би, пример с ваксините. Много хора смятат, че ваксините съдържат вредни химикали. Доста учени отричат това. Една друга конспиративна теория, нали, ако правилно се ориентирам, какво точно е конспиративна теория, че евреите крадат християнски деца, за да ги заколват и да ползват там кръвта им в някакви ритуали. Или, примерно, че евреите владеят света, или масоните владеят света. И така нататък. И, примерно, тези теории за евреите, мисля, че те са съществували още по времето на Римската империя. Даже съм чела, че разпространението на християнството и това, че християните ползват вино, нали, което за тях, за нас е кръвта на Исус. Оттам тръгва тази идея, че евреите ползват кръв за религиозни ритуали. Но, нали, очевидно, че конспиративните теории първо са много стари, второ съществуват в всякакви общности, било религиозни, било нерелигиозни. Да. Така че това е за мен интересното защо. И ще си зададем въпроса какво кара хората да вярват в такива теории. И според мен, посочихте няколко примера, според мен цялата тази структура, която изглежда доста сложна на пръв поглед, идва да избегне отговора защо. Как съм убеден, че това нещо реално е така. Ами, как защо? То ако беше толкова очевидно, това нямаше да е конспирация. Но трябва да си посветен някакси, за да имаш отговор на този въпрос. Тоест, това дава свободата човек да вярва неща, които реално му харесват да си вярва. Да минем към обобщение. А тук има още един слайд? Да. Жертвите. Хората се чувстват като жертва. Тоест, когато се говори за конспиративни теории, човек попада в ролята на жертва, поради факта, че нищо не може да се направи. Общо взето от наша страна. Това е също една такава характерна черта на конспиративните теории. Нещата, които ще представим, са общи неща, които могат да се намерят в публичното пространство, и това, което искам да го представя като храна за дискусия. Първо ще обобщим какви са факторите, които като цяло, които правят хората податливи, като цяло говоря, въобще вярващи и невярващи, не правя разлика. А пък ние можем да си мислим в нашата общност. Податливи на такива теории. Те се обобщават в три групи фактори. Психологически, социални и културни.
и да ги разгледаме един по един. Всеки от тях, психологически, така, социални и културни фактори, да, и фактори свързани с образованието. Ами, да започнем с психологическите фактори. Един такъв фактор, който би довел човек до вяра в конспиративни теории, е потребността за контрол и за сигурност. Хора, които се чувстват несигурни и които имат усещането, че нещата излизат извън контрол за техният живот и социална среда, често са склонни да търсят обяснения, които създават илюзия за някакъв външен контрол. И в този смисъл конспиративните теории предлагат проста и удобна рамка за обяснение на сложния свят, в който аз се чувствам дискомфортно, която разкрива някакви, т.е. предполага, може би не ги разкрива, но предполага някакви скрити сили за всичко, което се случва. Искаме се да мислим също така като църковна общност, по някакъв начин какви биха били практическите неща, които можем да направим, за да... Ето, тук става въпрос за някаква потребност на хора. За да посрещнем такава потребност по правилен начин. Така че за всеки от тези въпрос ще стои този под въпрос. Продължаваме нататък. Добре, нека да поминем друг такъв проекция на вътрешни страхове. Ето, например, chemtrails. Това отразява някакво вътрешно усещане, че някой ми вреди. Нали? Конспиративните теории често отразяват вътрешни страхове и тревоги, които са проектирани върху външни сили. И удобно позволяват за проблемите, които имаме, да обвиним някой друг. За да позволяват една вратичка да избегнем от тежките въпроси, които нещата, проблемите, с които се сблъскваме, които ни плашат и създават от нас такова усещане за несигурност, да ги заобиколим, да не ги адресираме по наш адрес. Някой друг е виновен за това. Нататък. Предразсъдъци на познанието. Например, тенденцията да се търси, интерпретира и запомни информация по начин, който потвърждава вече съществуващи вярвания. Такъв начин на мислене, такава насока на мислене могат да водят до по-силна вяра в конспиративни теории. Те всъщност и на това се основават. Това до някъде ще го засегнем, когато разглеждаме и другата група фактори, свързани с образованието, защото все пак целта на образованието е, част от целта на образованието е да даде инструментариум, в който да познаваме света, в който живеем. Обикновено това, което стои на заден план и което може да се види, защо човек е склонен да вярва в конспиративни теории, е
отказът така произволен отказ да учи, да научава нови неща и отказът да се адаптира към променещия се свят. И това някъде е свързано с ето този проблем за вярването за плоската земя, склонността за вкопчване в стари даже митове и легенди, които са примерно вече не са на дневен ден от хилядолетия. Това е също друг психологически фактор. Очакваш въпроси? Аз очаквам въпроси след всеки един от тези. Да, тези неща. Може би защо. Да. Да попитам, смятате ли, че съвремието предразполага към проява на тези когнитивни предразсъдъци, като имаме предвид, че в днешно време, особено с интернет и социалните медии, получаваме огромно количество информация, което е или осезаемо по-голямо, например, от това, което от информацията, която и лично аз съм имала като дете или като млад човек. Тоест това увеличаване на информацията, новите техники, като която интернет. Боравим, да. И на която сме изложени, така да го кажем, това дали прави хората по-склонни да проявяват тия предразсъдъци и да се придържат към стари вярвания. Приемам от цялата информация, която получавам, си избирам само тези откъслеци, които си потвърждават моите мнения. Дадохте някакъв вид отговор. Как мислят, ако трябваше аз да дам отговор, ще я тръгна в същата посока. Как мислите останалите? И в по-особена ситуация да сме предвид развитието на съвременните технологии, особено в областта на комуникациите. В по-особена предразположеност ли сме към приемането на конспиративни теории, отколкото преди това, да кажем, не толкова отдавна, две десетилетия? Ами аз мисля, че да. Определено сме изложени на по-голяма опасност, защото трудно човек вече може да се ориентира във всичката тази информация, която получава. И за да може да се ориентира, трябва да има вече някаква култура на това. Да може да се ориентира, както каза, то на критично мислене да има. Тоест, цялата тази информация многопосочна, която идва, тя е най-различна и противоречаща си. И когато нещо си противоречи, ти избираш на кое да вярваш. На едното или на противоположното. И понеже е много, човек се обърква. Да. И вече започва да се чуди къде е истината. Тоест, тук да обобщат две тенденции, които са нови или идват с новите технологии. От една страна, хайде да започна от това, което Таня каза. От една страна, голямото количество информация, което ни залива, създава стрес и несигурност, вътрешна несигурност, вътрешно безпокойство, какво да правим с нея, и предразполага към такъв тип реакция на мисленето, на начина, по който разсъждаваме за света. От друга страна, предлага удобно целият спектър от вярвания и ние имаме свободата да си изберем това, което на нас ни добавя повече от всякога, когато и да било преди. Тоест, извинявам се, не случайно фокусирах върху Библията. Защото в момента леко мисля, че се измества основата. Защо? Защото ние дискутираме това, че се появяват различни мнения
точно да. По отношение на формата на Земята. Директно да. Това е. И тези различни мнения се появяват не къде да е, а сред църковните общности. Това означава, че по някаква причина част от тези вярващи променят мнението си да. Или променят и започват да вярват в нещо различно от това, което са ги учили в училище, да речем. И преди малко говорим за конспирации и за това кога и как определяме кое е вярно и кое не. За вярващия човек винаги има един основен авторитет и това е какво казва Господ. А какво казва Господ? Той го казва по два начина. Чрез творението и чрез Словото. Да. И тези две неща всъщност за мислещия и знаещ човек са ориентира. Да. Нищо друго. Така. Това са авторитетите. Божия авторитет, нали, изразен по този начин. И за да има в момента в 21 век, нали, с всичкото това знание, информираност, интелигентност, за да има нужда от такава дискусия, значи има причина. Има причина част от хората да променят мнението си и разбирането си. И то вярващи хора. Да. За да го променят, те са го променили основно и преимуществено от Словото. Божието Слово. Точно така. Така че аз мисля, че правилно казахте, че Божието Слово е като един ориентир. Застопорявани, когато сме объркани, дезориентирани, айде да вземем образа на компас, примерно. Но дори един прост инструмент като компаса има нужда от интерпретация. Да, но той на Южния полюс се сочи на север. Нали? Но трябва да знаем как да работим с него. Да. И тук като че ли идва свобода. Още повече, за да се разцепват църкви и за да... Чак разцепление не вярвам да има, нали? Вярата вече има. Е дълбоко лична и никой не може да накара някого да вярва в нещо. Тя е даване. Да, вярата е дар. Ако някой вярва в нещо, то е дълбоко лично негово убеждение. Трудно може да промени някой друг. Да, всичко това става на духовно ниво и мисля, че е нужно да фокусираме върху това, че има разделение. Ние не сме еднакви и няма как да бъдем. Да. И да целиме общност в църквата въз основа на това. Добре, нека да тръгнем от там. Защо и какво значение има за вярващия формата на Земята? Ами това беше темата миналия път. Да, добре, нека някой да ми отговори. Фокуса на Библията. Нека да минем през тези защо? Все пак тук, защото ако има толкова лесен отговор на въпроса, защо хората стигат до такива вярвания, тогава няма нужда от такава дискусия. Да, ние се опитваме да обхванем разнообразните фактори, които водят до това. Въпросът е наистина важен, но действително темата беше на предишния семинар. Как четем Библията? Това беше, основният въпрос. Защото явно четем една и съща Библия, а пък я разбираме по различни начини. И ако имаме свобода, ако имаме пространство за такива неща, какво трябва да направи църква? Но това е което Торо всъщност... Достатъчно е предложено. Като прочетем за Езекия, да. Как е върнал Слънце? Въпрос си там. Да. Аз по-скоро исках да допълня в светлината на тая дискусия, която започна преди малко. Защо... Тук усещам, нали, че повечето сме на това мнение, че конспиративните теории в последните десетилетия са по-влиятелни и по-разпространени. Според мен един от отговорите и в това, че съвременният човек става все по-консуматорски настроен, т.е. психологията му е психология на консуматора.
това какво означава, че когато аз искам да добия информация за конкретен въпрос, аз търся готови отговори, бърз, и най-вече бързи отговори на тези въпроси, които ме интересуват. Аз не искам или нямам време да сравня информация, да я подложа на критичен анализ и сама да отхвърля или да приема нещо, което съм получила като готов отговор на конкретен въпрос. И това съчетано с все по-липсващото умение на съвременния човек да мисли критично, и липсата на умение да се справя с суровата информация, която го залива от всички посоки, нали, цензурата, тук повечето от нас са живяли в времето на тоталитарното общество, и това е така малко мръсна дума, която вътрешно напрежение веднага предизвиква, но цензурата има и добра страна, тъй като не поставя някакви рамки, някакъв санитарен минимум, под който не може всеки да споделя в широкото публично пространство като чиста монета, всичко, което му е хрумнало, което така смята за своя верою, научна теория, каквото и да значи това. Така че нали, консуматорството, все по-занижените умения да мислим критично, ние дори вече изгубваме и тая, не само тая способност, но и това съзнание, да, ние първо не се научаваме, а пък тези от нас, които са живяли във време, в което са били понаучени да го правят, в един момент заради... Рефлексите, които да, сме възприели, да, карат, както казваш, бързо да търсим, да, да задоволим. Да, някак си забравяме дори, че трябва да го правим, да мислим критично. Да, защото, и да анализираме. Защото изисква време, пак да повторя неща, които каза, ключови неща, които каза. Да. А пък като че ли времето ни гони. Да. А и самото научаване, нали, за това допълних и това, самото научаване да мислим критично, то си също си изисква време. Усилия. Да. Лесните отговори. Поток информация най-лесно намираме лесните отговори, без да се задълбочава върху тях. Когато нямаш чак такава информация, по-трудно вече почваш да мислиш, да стигнеш до отговора. Докато тук много лесно мога да намеря отговор на абсолютно всяка въпрос, стига да ме задоволявам. Добре. Ако критерия е нисък. Така е. Мислене на повърхността някак си. Не става в дълбочина, човек да изследва наистина едно нещо, ами просто задоволява се с малко. Литко. Да. На голямо пространство. Плоско. Ако ми позволите да добавя, аз свързвам този проблем с проблема за многото информация. Защото когато ние сме потопени в едно информационно море, дали аз примерно се усещам и смятам, че вярвам всеки човек. На вниманието ни възникват въпроси, които и пък стават ни интересни, които не биха възникнали, ако нямахме този широк достъп до информация. И в един момент, нали, ние се интересуваме от много неща, а пък нашето време си остава 24 часа на ден. И затова може би изпадаме и това, че се задоволяваме с готови мнения и повърхностни, просто защото пък се интересуваме от много неща. Тоест малко може би трябва човек да има и хигиена на интересите си, така да ги съобразява с възможностите си. Ако мога да продължа, мисля си, че приели вече някаква истина, ние вече сме убедени в нея и започваме да търсим по-скоро да подхраним нашите убеждения, отколкото да чуем противното мнение, защото той изисква повече усилия. И тук вече духовно, както каза дамата, е нашата гордост, че ние сме прави, че ние вече знаем истината и няма нужда някой да ни учи вече. Ние сме си... Критерия, ако нямаме заблуда.
стига да имаме. И все пак човешката гордост я има, нали? Тук трябва смирение, от Бога смирение, за да сме готови да чуем още някое мнение и да подложим това, в което вече сме се убедили на... Аз говорих за друго. Говорих, че човек може да промени това, което е вярвал, да промени в друга насока. Това е съвсем друго. А не да противопоставя своята вяра на други. Може да, да, но тук вече не говорим за основната вяра в Господ Исус Христос, спасението и библейските истини, а за някакви вторични неща, да, които... Може да промени, но то все пак всеки, който го е правил, и, произвежда дискомфорт. Нали? Когато... Той Айнщайн го е казал, мисля, нали? Признак на интелигентност е да можеш да промениш мнението си при добри аргументи. Да, но дали ние сме готови да изчетем тези томове, учебници, написани до този момент и които двамата учени тук при нас най-вероятно са изчели, или просто виждаме една добре аргументирана теория в интернет в 15 точки, на нас ни пасва. Не. Защото да се задълбочиш в нещо... Не, по този начин. Добре, чудесно. Значи започна дискусия, запомнете си това, което сте си мислили. Тогава предлагам да мина бързичко през нещата, защото много от нещата, които ги има и на следващи слайдове, вече се споменаха, за да може да продължим малко по... да имате и вие свободата да правите препратки към неща, които сме показали. Така. Само да видя къде съм. Ето за гордостта. Да. Значи, странното е, че такава точно толкова добре организирана система, която никой, които хората някак си успяват да заблудите толкова много хора, мене точно не ме е заблудило. И това е някакси себе ласкателство. Тази, и това е, нали, духовното измерение на това е гордост. Нали? Можем да го сложим в групата на психологически, вътрешни наши си фактори, които ни правят склонни. Колкото повече сме склонни към това да се мислим за най... така способните да забележим малките знаци, които другите не могат да забележат, аз сме податливи на такива теории. Следващото тоже? Понеже има и пример исторически. Аха, да. Чакам дали ще го кажа. Всъщност, първата ереса, с които християните са се наложило да се борят, е именно гностицизма. Тоест, приемането на учението, християнското учение, като едно някакво тайно учение, достъпно за посветени, тесен кръг посветени хора. Това е реално, се нарича, после са го нарекли хората гностицизъм, но това, че хората, които знаят как стоят нещата. И това, ако се разгледа в апостолските послания, критиките, защото още тогава, още по времето, когато се е писала Библията, вече това е навлязло в християнските общности, които апостолите, например, в посланията Евангелието на Йоан, правят към такъв вид възприемане на Евангелието, ще забележите, че всъщност начинът, вече съвсем духовен план, склонността ни да мислим в една такава затворен кръг, група, към която аз принадлежа, е начин да се измести на страна, както Тодор каза, основният проблем, да се измести Христос от нашето... Тоест, това води реално до едно Евангелие без Христос, което поставя в центъра тайните учения, които хората си предават един на друг. И за съжаление, такива неща продължават в цялата християнска история под най-различни форми.
Така, вече можем да разгледаме другата група фактори като социални и културни фактори. Фактори, които са свързани с нашето взаимодействие с другите около нас. Един от тези фактори е социална изолация. Тоест, когато човек се чувства изолиран, тогава тези конспиративни теории по някакъв странен начин носят някаква вътрешна утеха. Аз се чувствам неразбран, но има хора някои, които ме разбират. И чувство за принадлежност към група с склонни възгледи. Конспирация. Група, която дишат заедно, живеят на един дъх. И пак да направя препратка към новите технологии. Те наистина в това отношение предлагат много възможности. Възможност да намериш общност, без да се срещал с тези хора. Общност, която отговаря точно на твоите разбирания. Когато най-често се чувстваш социално изолиран и маргинализиран. Пак да повторя въпроса, без да очаквам като отговор. Какво би могло да направи една църковна общност, като посрещане на такава нужда? Мисля, че отговор е очевиден. Ако в нашите общности хората се чувстват социално изолирани и някакси маргинализирани, тогава куцали нещо в нашето взаимоотношение с тях. Да минем нататък. Пак, социални. Това не е предизборно. Не, не е предизборно. След това ще е петък. В никакъв случай не е адаптирането. Това е една илюстрация просто. Трябваше от Григория Голден. Да. Понеже тук става дума за недоверие в авторитетите. Недоверие в авторитетите. Това е също социален проблем. Също много наблява последните години, но също проблем, който може да намери, може да се мисли в духовен план, може да се да намери духовни измерения. Тоест, културни нагласи, т.е. нагласи, които идват вече отвън за тази група фактори говорим, които насърчават скептицизъм. Ето това е илюстрацията, защото няма нужда хора, говорители, чия по една или друга причина, които те си знаят защо, целенасочено подклаждат скептицизъм и недоверие в класически авторитети, тук идва местоимението те. Това може да подхранва конспиративно мислене в едно общество. И хората в резултат на това вече имат ниско доверие към институции, които са медии, правителства, научни авторитети и разбира се ги правя по-податливи на всякакви други конспиративни теории, каквито им попаднат. Сега, не знам дали сте се обръщали внимание как Евангелието, пък и апостолските послания се отнасят към авторитетите, дори не духовните авторитети. Много са внимателни библейските автори, когато разглеждат тази тема. Например, да кажа, взимате, например, апостол Павел, който в някакво послание разглежда някакви основополагащи истини на благовестието и търси някакви приложения. После, във втората част на посланието, какво прави? Разглежда нещата, които са важни в
настоящото общество, без да се опитва да ги подкопава и именно със съзнанието на този културен мандат кара своите читатели да помислят как ние можем да облагородим общността, в която живеем. Няма да намерите никъде нотка на подкопаване на светските, така да го кажем, авторитети, защото е било ясно, че по този начин хората ще са податливи на всякакви странни учения. Или друг пример от Евангелието, когато Исус е попитан провокативно на кого да даваме данък, той прави ясна граница. Давайте Божието на Бога, кесарото на Цезара, на кесаря. И мисля, че не е случайно, че Божието Слово е много внимателно по този въпрос, защото когато генерално човек бива възпитаван в незачитане на авторитетите, той става лесна жертва. Не знам дали ще се съгласите с това твърдение. Като църква, ето от някакво приложение, като християни, имаме отговорност да бъдем професионалисти, където сме поставени и да работим за изграждането, поддържането на авторитетите. Това аз го дадох като примери с още от посланията в Библията, но това е един от акцентите на реформацията, чието наследници са евангелските християни. Така, друго недоверие, освен недоверието на авторитетите, чисто недоверие към ближния. Особено, когато дадена общност, каквато и да била тя, се разпада или се трансформира с техните обичаи, семейни, родови връзки и нравствени кодове. Ето тук някой засегна ролята на социалните мрежи. Как? Но не знам дали си даваме сметка, нали, засегнахме този въпрос. Големия поток от информация, в която сме потопени, ни дава тази илюзия, че знаем и разбираме всичко. Най-малкото поради това, че можем да намерим достатъчно на брой хора, които мислят по същия начин. Много лесно. Да намерим достатъчно брой хора, които мислят по същия начин като нас. Но дали си даваме сметка, че това подронва всъщност нашето доверие в... Можем да се върнем дори и на предишния слайд и на авторитетите, които по някакъв начин стоят зад нас. Ако ние сме авторитети сами, достатъчни, самодостатъчни сами за себе си, защо ние трябва да слушаме някой, който ще е положил усилия или за да се образова и да подаде въпрос, който ни интересува. Това е един цитат, всъщност, от една статия, която така случайно в подготовката на тези дискусии ни попадна, публикувана в Медиапул, която пък цитира една книга с автор Ли Макинтър, който се казва как можем да говорим с отричащите много. Така е, това е заглавието на книгата, но цялото ключовото изречение, може би, на тази книга се събира в тези две изречения, които се струва да бъдат подчертани. На повечето хора, които отричат науката, това е неговата тема. Той, това го е интересувало човека. Той не е вярващ. Но
на повечето хора, които отричат науката, не им липсва информация, а всъщност им липсва доверие. И това доверие, ако трябва да говорим с тях, защото това е въпросът, който той си създава, това доверие трябва те първа, след като е загубено, те първа да се изгражда и изисква търпение, обърнете внимание, търпение, уважение и емпатия и междуличностни връзки. Тоест, доста работа в общуване. Сложих го, защото това е важно нещо. Често първосигнално, когато дискутираме някакви въпроси, с които срещаме несъгласие, сме склонни да продължаваме да заливаме хората с информация, не си даваме сметка, че всъщност информация има достатъчно. Това, което там, където е проблема, е доверие. Защо трябва да те слушат? И тук фокусът е, че нужна е работа да изграждаме доверие помежду си. Най-простичко казано. Ако искаме да противодействаме. Преувеличаване на силата на злото в човешките общества и отношения. Дори нали, извън контекста на Библията, но още повече, когато човек вече тълкува Библията. Това е до някъде свързано с вашия въпрос. Витая усещането, че похвалата и извращението настъпват бързо и лесно. И почти липсват сили и институции, които да могат да са способни да откажат съпротива. Или пък са крайно неефективни в това отношение. Това според мен предразполага психологически си е фактор да влезе много лесно в ролята на жертва. Тук имам още един цитат във връзка с преувеличаване на силата на злото. От християнин вече, така че не знам доколко ще се съгласите с изказаната теза. Това е цитат от една статия, която е, пак е с различен фокус, не е свързана с теория на конспирациите. Заглавието на тази статия на Калин Янакиев, професор по философия в Култура БГ, портал за култура, казва се подценяването на оценяването на политическото зло. Той говори там за политическото зло, но говори от гледна точка на вярващ и казва следното. При всичката си съзнателност и коварство, нека да знаем това като християни, като вярващи, злото е стихия на унищожението. Той обича играта на думи. Унищожението. Стихия на нищото. Най-дълбокото име на злото, казва той, не е ум, както понякога си мислим, а бяс. Тоест не е единство, а множество и дори разпаднатост. И тук образа, който препратката, която той прави на мястото на многоточието, може би ще се досетите, когато Исус изгонва бесовете от обладания в Гадаринската земя. Нали, той ги пита как е името и те казват името ни е легион. Това има предвид той, като казва, че най-дълбокото име не е ум и бяс и то не е единство, а множество бесове. И дори разпаднатост. Но ето защо казва, въпреки че това не е тема, както ви казах на неговите разсъждения, централна, но ето защо е винаги неправдоподобна всяка ужасена или параноична визия за световен заговор на злото. С други думи, според Калин Янакиев, злото е неспособно на световен на сговор. Да, на световен. Природата му не е такава. Да. На злото, да. Да се организира. Ма няма съвет против Бог. Хората, които познават Бога, знаят, че няма съвет против Бога. Това са думи на Словото.
И същевременно управниците и земните царе се съветват заедно против Господа и против Неговия помазани. Да, наговаряйте се. Това е факт, че се случва. Може да съветват, но дали успяват. Пак да кажа, тук като мислим за конспирации, говорим за повсеместен заговор, нали? Това е конспирация, нали? И то успешен в дългосрочен план, очевидно. Хората вярват, че този, примерно за плоската земя, това нещо е потискано в продължение на хилядолети. Знанието, че земята е плоска, например. Друг такъв фактор е този, тази склонност за преувеличаване на силата на злото. Още повече, че основата на нашата надежда като християни, че злото вече е победено, но да, има път да бъде извървян наистина. Критичното мислене, за което Наталка засегна, става въпрос просто и не само, че недостиг на време, ами недостиг и на умения за критично мислене. И това улеснява, разбира се, много по-лесно могат да минат под радара всякакви странни вярвания. Хората, които не могат ефективно или пък не искат, както казваш ти, да анализират критично информацията, която получават, разбира се, са податливи на недостатъчно обосновани теории. Тоест не са си дали един или два въпроса подред, за да видят, за да могат да разберат тяхната несъстоятелност. Тук Орлин го е писал това, мога да го поставя като дискусионен въпрос, поради трудността или невъзможността да намират рационални взаимовръзки в нея. Аз съм малко се съмнявам в това нещо. Не знам вие как мислите. Според мен е всъщност вярата в такива конспиративни теории изисква в много по-голяма степен намирането на взаимовръзки, най-странни взаимовръзки. Тоест, не знам как мислите вие, но според мен, за да вярваш в плоска земя, трябва от 100 кладенца вода да донесеш и някакси ги свържеш. Да, въпросът е дали са рационални, може би там е фокус. Че взаимовръзки има и има, нали? Няма, не е възможно човек да вярва в конспирация, без да вижда взаимовръзки навсякъде и между всичко. Въпросът е доколко са рационални тези взаимовръзки. В по-дълбок смисъл, доколко са стъпили на някакъв. Да, да, това е може би тук. Да. Да минем нататък. И това води до образование, интелектуални умения. Това е друга група от фактори, вече третата група от фактори. Разбира се, нивото на образованост може да влияе на склонността на конспиративното мислене, макар че това не е гаранция. Добрата образованост не е гаранция, че не е някаква имунизация, автоматична имунизация срещу конспиративни теории, но и това го има. Тоест образованият човек трябва повече работа да извърши, но не че е невъзможно, за да се убеди в нещо, което първоначално му се иска да вярва. Тоест, мисля, че тук е въпросът да бъде засегнат въпроса за като цяло образованието. Особено за хора, които работят в сферата на образованието. Доколко ние влагаме усилия да възпитаваме критично мислене у своите деца, ученици, студенти. Или претупваме тази работа. Другите са само 2-3 заключителни слайда, ако искаш. Ами,
Да. Стираме, показваме. Добре, нека до тук да... Това беше с цел да даде малко повече храна на вашите мнения, които вече така се възподбудиха. Надявам се, че не съм ви разсеял в друга посока. Това, което исках аз да... Тъй като вземем на тези неща, които си подготвил, е да добавя, че за мен, например, никога не е било необяснимо за невярващите хора и хората от света да повярват в конспиративни теории. Разбира се, отчитаме фактор образование. Тъй като невярващия човек, незапознатия с така неизпълнения със Светия Дух, незапознатия с Господ, е склонен да търси обяснение на нещата, които му се случват и на злото по някакъв рационален, т.е. да си обясни, че не всичко е случайно. Не може да е случайно. Mm-hmm. Да, то не е случайно, обаче той не допуска, че Бог може да намесне. Оставен в един враждебен свят. Да, и оттам вече почва лесно да се хване за нещо, което ще му обясни всъщност. Или ще му каже, бе, те са го нагласили тук, нали, това се случва тези неща, така, в този свят. Тоест, той някак си изключва човешката некомпетентност. Че, нали, човекът, в принцип, може нещата да му се случват, защото е некомпетентен, нали, защото се сблъска с други некомпетентни хора, да, ще се случват някакви обстоятелства, нали. Много често е така. Но не, трябва да намеря някакво рационално обяснение. Това е, примерно, ето тази теория, която казва, че ето, втората сон война, не знам какво е станало тук, ясно и така. И си обясняваш всичко и готово, приключва. Но вече за вярващия човек, който е изкушен в така от Господ в Словото и да се оплава на него, за мен там е по-силно необяснимо и наистина не мога да си представя. Нали, оставам, айде, плоската земя, аз познавам само двама души, които вярват християни, които се наричат християни и вярват плоската земя, не искам да ги коментирам тях. Мен по-скоро ми е за другите, защото има много хора, които вярват в всяки, не, кентрейлс, в там даже 5G, не знам, нали, всичко така е нагласено да ни унищожи, така нататък. И то хора, които ходят на църква редовно и се оповават на Бога и четат, нали, и тогава това не мога да си обясня, защо търсят тогава други теории, нали, други обяснения за хаоса, а не се взерят в своето, не знам, това е по-странно и просто необяснимо. Да, не знам дали правилно те разбирам, Олег. Имаш предвид, че нашата вяра като християни по някакъв начин трябва да информира и нашия светоглед. Ами, по някакъв начин трябва да даде спокойствие, че Господ е в контрол на живота ми. Което е част от начина, по който гледаме на света. Да. Факта, че вярващи могат да бъдат подадливи на такива неща, може би някакъв... тяхната вяра някакси се дистанцирала от... или не е формирала, не е оставила някакъв отпечатък върху начина, по който гледат на света. Ще говорим абстрактно, в случая, без никакви аргументи. А това ми е странно. Нали, обсъждаме някакъв конкретен... Да разбера въпроса просто. Обсъждаме конкретно поставен въпрос, но без аргументация, ясна и конкретна. Аз съм юрист по образование и затова обичам аргументите да бъдат структурирани. Аргументи са... Примерно, да кажете... всички тук сме чели, предполагам, нали, обществото е такова, случая с цар Езекия. На две места в Библията е записан, не на едно. Едното е в книгата на пророк Исаия, другото е в четвърто царе. Сещате се за кое говоря? Да, за кое се връжда. Да, и той даже казва: дайте, ако отиде слънцето напред, това е лесно. Върнете, да върнем сянката. Това е библейски аргумент. Аргумент за какво? Аргумент за какво? Че слънцето се движи около Земята, а не Земята аргумента около... Аргумента дали системата е хелиоцентрична или е геоцентрична.
То е елементарно. Аз не разбрах. Как не разбирате? Библията е не е така написана, нали? Тя не е справочник. Малко да мислим. Дали е геоцентрична или е хелиоцентрична? Да, ние понеже говорихме за конспиративните теории, изобщо не разбрахме, че ви имате предвид плоската земя. Вижте, да, защото в случая все пак има някаква поставена тема и тя по презумпция я слагаме в конспиративна теория сред общество от вярващи. Защо я слагаме в конспиративна теория? Ще ви обясня. Тук ще се намеса аз, защото... Да. Така го мислихме. Ние трябваме да разсъждаваме само в насока, че това е конспиративна теория. Нали? Конспиративна е, защото тя пренебрегва всякакви... За да го изградим това като теория, тогава трябва да пренебрегнем знания от най-различен характер. Да, аз дадам пример с едно знание, което е библейско, например. Записано на две места, авторитет абсолютен в пророк Исаия. Това е знание, това е събитие. Това е събитие. Именно събитие, да, събитие. Но между феномен, между някакъв феномен и знание има разлика. Да. Ние вярваме в това като в знание, поне аз. Ами, всяко знание, за да стигнем до знание, трябва да мина през тълкование. Пророк Йона е бил в кита, нали, има всякакви такива фантасмогорични неща в Библията, но това е. Ами минали път говорихме за това, да. За принципи на библейско тълкование. Да. Значи всяка книга, двете книги на природата, на природата и на Божието Слово, които спомена, Иво, всяка книга иска да има нужда от тълкование. Тя не е нещо, което директно разбираме. Както Библията се нуждае от тълкование, така и книгата на природата се нуждае от тълкование. Тълкование означава методи, които произлизат от характера на тази книга. Разбира се. И за това ще има различни хора, по различен начин ще четат и по различен начин ще вярват. Така, не разбрах. Добре, какво не знае, просто е конспирация. Какъв е въпрос? А вашата теза каква е всъщност? Не теза, просто не бива да се поставя това като конспирация, на темата на конспирация. Защо да е конспирация? То е ясно писано. То може да е конспирация, но да е вярна теорията, защото, например, невярващите казват, че християните вярваме в една конспиративна теория, че дявол ги държи заслепени и така нататък. Може да се спори, че Христос е възкръснал на третия ден. Това значи, е много странно. Привържениците на теорията на плоската земя, те смятат, че има световна конспирация, която отрича очевидността на това, че... Възможно е да има и такива хора, нали? Масово, може да прочетете техни сайтове, които казват, че ни лъжат всъщност и че това е тръгнало много отдавна, една заблуда, че цялата наука, започнала от 16 век насетне, природна наука, цели да разруши основата на християнската вяра. Това е пар екселанс конспиративно мислене. Включително и това да пренебрегвате очевидни научни доказателства от най-различен тип. Да, разбира. Не само от това. Разбира. Това беше логиката да я сложим при конспиративните теории, защото няма как човек това да го поддържа и да има аргументи за него, освен от конспиративен тип. И освен от това, че да речем... Освен от това, дали снимките от космоса са заблуда, че това всъщност е направено в холивудски студия и така нататък. В този смисъл, тези хора, това е конспиративно мислене. По тая причина го включвам. А че това конспиративно мислене намира и някакви основания в отделни библейски стихове, ами, както стана дума по-ясно в тази, по-рано в тази презентация, по принцип, част от психологическите фактори, хората да са податливи на конспиративни теории, че когато имат вече предварително готова някаква схема в главата им, те търсят или четат всичко, или виждат всичко по този начин, за да подкрепи тяхното разбиране. И тук е вече пък въпросът за критичното мислене. Всъщност всички тези фактори са обвързани малко или много и въпросът е сложен. Затова ги разбихме на различен тип фактори. Ти първа. Това изглежда като прикриване на същинската тема, като за конспирацията, която е, нали, много интересно за много хора и привлича вниманието, и като днешно време обществото има много късо внимание, породено от много технологии, много информация и въобще мърза от това да възприемаме сложна информация.
но изглежда, че истинската тема е дали тълкуването на Библията трябва да се приема като научно или не. Защото конспирацията, реално това обсъждаме, нали? Дали Библията, в християнски аспект говоря, не говоря за... Тук въобще даже не знам дали има връзка хора, които не вярват, защото хората могат да вярват каквото си искат, нали? Но реално какво, за какво изглежда, че тази тема и всички да. Какво ги вълнува, е дали Библията е научна книга и трябва да се тълкува абсолютно като научна книга или да има, има нюанси, нали? Дали има нюанси и да има поезия, басни, нали? Може би тук беше нашата грешка, че разделихме двата семинара в два отделни предмета. Не, ясно е. Различни хора ги вълнуват. Отговор е, че различни хора ги вълнуват различни неща. Миналия път, например, половината от, понеже... Ще се справя, за да не виждате. Миналия път половината от презентацията беше свързана именно с това как четем Библията. Тогава имаше доста по-различни въпроси, защото отчасти хората бяха различни и така разговорът тръгна в най-различни посоки, но конкретно когато една конспиративна теория се позовава на някакви библейски стихове, тя това по необходимост повдига въпроса как се четем Библията. За да може да се даде отговор, ако разбира се тези хора са склонни да слушат аргументи, защото общата черта на доста от конспиративните теории, че реално това е една доста затворена система и целта е, защото целта е да даде сигурност на тези, които приемат тази теория. Това ни тук тръгнахме от психологическите фактори по-рано. Да. И затова такива хора рядко са склонни на някакъв така критичен анализ и критичен разговор. Миналия път даже един господин, който седеше тук малко отпред, ми зададе въпроса, а има ли смисъл да се спори с такива хора? Това беше всъщност първия въпрос миналия път. И аз му казах, че това е моето мнение, ако, но за това се изисква, разбира се, мъдрост и прозорливост, защото не можем винаги да преценим хората от пръв поглед. Нали, точно какво е тяхното духовно или психологическо състояние. Но за хора, които са напълно във филма, нарочно за изразяване на съвременен език, е много трудно, ако изобщо има смисъл, да се води спор. Обаче голямата загриженост, и това е вече, тук има пастирски елемент, грижата на църквата за хората, е, че има много хора, в, така се каже, в сивата зона, които са склонни да бъдат, да се повлияят или имат такива приятели. При тях има смисъл да се води такава дискусия с такива хора. Защото има хора, които се влияят. Точно в това море от информация няколко пъти се спомена. Тази типична черта на съвременния живот, хората чуват от тук, от там и казват, някой казва, че не било вярно, някой казва, че било едикак си, и така нататък, и така нататък. Това е една от практическите ползи, които се надяваме да има такъв тип дискусии. Да си дадем сметка съвременния човек, така да се каже, в какво плува и какви страхове има, какви, ако щете, им пропуски в образованието, дали е склонен към критично мислене и така нататък, и така нататък. И тогава бихме могли да дадем на такива хора, да им дадем някакъв отговор или да им помогнем да се ориентират. Защото хората се влияят, всички се влияем, ние сме хора, малко или много сме податливи. Можем ли да дадем някакви... да кажете някакви конкретни аргументи, които бихме могли да кажем на човек, който е чул аргументите на плоската земя и е в колебание. Какви аргументи бихме могли ние да дадем, за да разбере всъщност, че това е една неправилна теория? В кръга на етапа да продължи от четвърти клас нагоре. Да, само че ако му го кажем така... Да, защото се казвам в кръга на етапа. Да, аз всъщност забравих да прехвърля тук колегата Орлин, който подготви тази презентация миналия път. Ние с него сме в катедрата по астрономия на физическия факултет на Софийския университет. И той беше няколко такива илюстрации
беше извадил. Сега не ми се губи време да включваме тук интернет и да изтегля тая презентация, но затова ще ги кажа с простички думи. Ето така, защото много пъти е необходимо просто да се обърне внимание на хората. Значи, примерно, как да си обясним, че на едно място на Земята е нощ, а на друго е ден? По едно и също време. По едно и също време. Това е очевиден въпрос. А сега, ако разровите сайтове на хора, които са плоскоземци, там ще намерите много причудливи обяснения, защото фактически, той Ивайло го спомена, за да приемете такава теория, вие трябва да направите страшно много други допускания, кое от кое по-абсурд. Сега, за да се обясни този прост факт, нали, че може да говорите с ваш роднина в Америка и че там, да речем, тук вече се е стъмнило, пък там е средата на деня. Как да се обясни това? При плоска геометрия на Земята това означава да приемете съвсем друго за Слънцето. Че то не е сферичен обект, ами е фенерче. И колкото и да ви е странно, точно такова обяснение се предлага. Че Слънцето е като прожектор, който осветява една част от земната повърхност, а другата част остава в тъмното. Да, са просто все едно някой, не е ясно кой, каква сила физическа, нали, това ако тръгне човек по логиката на физиката, трябва да въведе буквално нова физика, мести този прожектор и то осветява едни части от Земята, а пък другите са тъмни. Това е много. Не би трябвало да обясня, защото как става невидимо, защото слиза зад хоризонта. Това иска следващи обяснения, да. Нали, другото е съвсем очевидно, което всеки наблюдател, който поне някога дига поглед от телефона си към небето, казано шеговито, нали, за съвременната култура, вижда как се преместват небесните тела по небето, изгряват от изток или от югоизток, а някой път от югозапад, нали, различните тела на различни места небесни изгряват и правят кръг по небето и залязват. И се движат заедно. Тези тела, защо така се движат заедно, а не по различен начин, с различна скорост, да речем. Това е... Нали, това са даже не е необходимо човек да навлиза в подробна теория, достатъчно, така да се каже, да събуди някакво мислене пред другите хора. Защо, например, има различни сезони в Северното и в Южното полукълбо? Сега в момента е лято в Северното полукълбо, в Южното е зима. Защо един наблюдател достатъчно далеч на юг не вижда част от звездите, които виждаме ние, но вижда други звезди, които пък ние не виждаме? И ако се движи плавно от юг на север, представете си, че сте в Южна Африка и се движите бавно, имате много време, нещо, което съвременният човек няма, но има някои, които са богати и способни, има време и тръгва от Южна Африка с кола постепенно и стига до България. И той ще види как всяка нощ постепенно вида на небето се променя. Някои звезди изчезват от полезрението, появяват се други. Ето само няколко такива... Полярния ден и полярната нощ. Да, още ако продължим. Защо в над определена географска ширина има полярен ден, т.е. Слънцето никога не залязва в определен сезон, а пък в същото време в обратната част на Земята е полярна нощ, там пък въобще не се появява на хоризонта. Нали, как може това да се обясни с геометрия на плоска Земя? Не, само няколко такива прости примери са достатъчни човек да... И ще видите, че ако се опитва това някой да все пак да го вкара в рамка, той трябва да допусне още 5-10 неща, кое от кое по-фантасмагорично, за да го обясни изобщо. И всъщност този принцип, това, което ви казвам, понеже два пъти се позовах, нека това е интересен факт от християнската история, впрочем, от историята на църквата. Този принцип е формулиран от един францискански монах от първата половина на 14 век, наречен Уилям от Окъм. И в негова чест е наречен бръснача на Окъм. Ако не сте чували никога бръснача на Окъм, вижте в интернет, но често пъти в интернет, както стана дума тук, това, което ще се прочита човек в интернет, много пъти е повърхностно цитирано и затова не е вярно. Популярното име на бръснача на окъм, на принципа, е обикновено по-простото обяснение
на нещо, което наблюдаваме, е вярно. Това е невярен, неверен цитат на това, което всъщност е Окам е казал. Това, което Окам е казал, е основен принцип в природните науки. Той гласи следното. Сега се опитам точно да цитирам какво е казал Окам и ще го плъсна. Не бива да въвеждаме допълнителни предположения, за да обясним нещо, ако няма необходимост от това. Това е казал Окам. Тоест, за предпочитане, ако имате алтернативни обяснения на някакво явление, по-вероятно е да е достоверно това, което се основава на по-малко предварителни предположения. Допускания. Ако... Момент, да довърша. И ето ви приложение тук, плоската земя, напълно възглед за плоската земя, тотално се проваля, защото за да се обяснят, е само няколко явления, които ви изборих, трябва да се дадат още 15 допълнителни предположения, включително и за явления, които са далеч от Земята. Съвсем такъв въпрос, свързан с науката. Само с гравитацията ли се обяснява, че Земята се върти около оста си при полюсите с 0 км в час, колкото знам, и на екватора около 1600 и над 1600 км в час е скоростта на въртене на Земята. Това, че ние като хора не усещаме нищо, независимо дали сме, аз съм била на екватора нееднократно, на полюсите не съм била, но знам, че има хора, които са били на Ликоне, на Северния, ние не усещаме. Това е само с силата на гравитацията ли дава се обяснение, защото разликата е огромна. 1600 км в час е нещо много сериозно. Ние участваме във въртенето на Земята. Да, именно. Не го усещаме по никакъв начин. Това не е свързано пряко с гравитацията. Ако се намирате на кълбо с ниска гравитация и участвате в това въртене, ще изпитвате същото гравитацията. Мисълта ми е, че независимо дали се намираме на полюса или се намираме на екватора, ние като хора с нашата сетивност не усещаме разлика. Каква разлика не усещаме? Нищо не усещаме. Защото сме свързани с... А ние усещаме, когато излитаме в самолет, когато кацаме, усещаме всичко, нали? Буквално всяко леко се разтресе, земята ще усетим. Всичко усещаме. Но това не го усещаме като разлика, мисълта ми е, като разлика не усещаме. Значи има известна разлика в гравитацията на полюса и на екватора, защото Земята е всъщност леко сплесната. Тя е сфероид, не е правилна сфера. Полярният радиус е малко по-къс, отколкото екваториална. И ако сте обърнали внимание, предпочитат се изстрелване на междупланетни сонди или изобщо на спътници на Земята изкуствени по-близко до екватора. Французите имат такова, във Френска Гвиана. Американските са в южната част на Съединените щати, защото гравитационната сила е малко по-слаба там, отколкото на полюса. Но разбира се, ние не сме машини, като, нали, за да чак такива разлики да правим. Нашите тела са устроени, така че да... Значи сме сътворени, да не усещаме разлика от 1600 км. Сътворени сме да живеем на такава планета с такива физически особености. Може ли да се върна към въпроса на... Калина, да. Малко по-така встрани имам отговор, но както се спомена, че не винаги на хората им помага това да им дадем още информация. Нали? Може да им се дадат факти, обаче мнението им не се променя. Замислих се за друго. Ние в нашата църква имахме една ситуация, в която примерно ставаше дума за домашното образование. Нали? Това не е конспиративна теория, но също има някакво разделение в църквата по този въпрос. Имаше конфликти, там обидени и така нататък. Мисля, че ние в църквата сме склонни да вземаме някакви допълнителни неща и да казваме: ако искаш да бъдеш добър християнин, ти трябва да мислиш това, да вярваш това, да правиш това. Едни казват: ако искаш да си добър християнин, ти трябва да обучаваш децата си вкъщи, да не ги пращаш на училище. Не съм запозната с теорията за плоската църква, не можах да присъствам, нали, не съм, но
си го представям по същия начин. Някой ти казва, ти за да си добър християнин, трябва да вярваш, че земята е плоска. И това са много такива примери има, нали? Ние сме ги виждали. Някои ще кажат, ама трябва да спазваме, ние да почиваме в събота, защото така пише в Библията, не пише за неделя. Или друг ще ви каже, айде да не давам вече, да не се обидим, нали, да не застегна някакво да стискам. Много такива примери. Тоест, понеже питахте как човек да... Важно е според мен искреният християнин да се замисли дали някой се опитва да ми даде нещо допълнително и да ми каже, ето тук ти ще станеш по-добър християнин, ако вярваш това или правиш това. И дали това наистина е важно, дали Библията го изисква. Или, много е трудно да се отговори на такъв въпрос, но пък затова разчитаме на Святия Дух и на мъдростта, която Бог дава. Тоест да правим разлика между важните неща и второстепенните, които ние хората понякога ги издигаме прекалено много. И това връща същия въпрос, който... Ще ти кажа моето мнение. Тук даже въпросът е по-сериозен, защото излиза, че ти не вярваш на Библията, вярваш на науката. И ти автоматично влизаш в грях. Нали? Ако еми да, значи не вярваме на Библията, защото те ти казват, ние от Библията сме го извадили това. Това не е някаква теория измислена, ние от Библията сме го извадили, значи ти... Това ти казвам. И то става, че ти всъщност пренебрегваш авторитета на Библията, както нали в началото се каза, че ние пренебрегваме, защото вярваме на науката и тук става... Много деликатно. Тоест, защото деликат. Домашното образование ще дадат стихове, цитати, ще обяснят как в Библията пише, че детето трябва да се възпитава вкъщи. Не да го пращаш на училище, да го възпитава учителя, който на всичкото отгоре е невярващ човек. Точно доколко сме способни за... Контекстът е много различен, понеже много вярващи, и не само вярващи, и хора от света знаят и усещат, че живеем в последните времена. И знаете, че един от най-последните белези преди пришествието, това е знамение в Слънцето, Луната и звездите. И настъпване на такива аномалии, че хората ще я примират от страх и няма да могат да си обяснят какво се случва. Не случайно този въпрос с това как е устроен света отново се повдига. Това е. Има въпрос тук отпред. Не да казваме кой е бил по-вярващ, кой не бил по-вярващ, кой на какво стъп. Това няма никакво нищо общо с основната сърцевина на християнството, именно вярата в Христос и спасението. Дали е земята така или инак. Това няма нищо общо. Има общо, когато да стане нещо сериозно, да можем да си обясним какво се случва и да няма страх в нас. Аз да се върна малко в началото. Нали, когато говорихме за конспиративните теории, едно от нещата, които се каза, че всъщност нали, има голяма доза психология и да, сигурност, предно за сигурност и контрол. И сега си мисля, че в нашето ежедневие, тук доста се говори по това, по тая тема, с развитието на технологиите, с многото информация, която ни залива от всякъде, с това, че няма истина, нали, една истина, за това, че няма авторитет. Всичко това изведнъж, нали, се е струпало върху нашите глави, на нашите съвременици. И човек се чувства много несигурен и се опитва, нали, да се хване за нещо. И сега за мен е по-интересно наистина това, което Олег каза, за християните, които са податливи на такива конспиративни теории, според мен. Въпросът не е точно, че вярват в плоската земя. Или другите, че там децата, като отидат на училище, ще бъдат покварени и така нататък. Това са само странични, такива странични теми. Големия въпрос е, че тези християни някакси вече погледът им е си отклонил от важния за Христос и за благовестието, което казахме, те са се отклонили в такава степен, ние, нали, ние и тия около нас
нашето семейство, нашата църква, да се предпазим, да се обградим, да сме, да се държим на истината, пък този свят покварен, той нали, се руши и скоро ще дойде и второто пришествие и край. Обаче ние ще се спасим, което според мен е голямо отклонение от целта. И според мен това е, това е проблема от гледна точка на, на църквата и на християните в момента. Защото това, значи, преди години моя чичо Христо Поличев, за него беше голяма тема да предпазим църквата от света. Нали? И той на онези години виждаше влиянието на света в музиката, в, в ръкопляскането, в такива неща. Нали? Докато сега аз виждам, че наистина света навлиза в църквата, обаче по един подмолен начин. Карайки хора, и аз имам приятели, които нали, са податливи на такива теории. И повярвайте ми, много ми е трудно да общувам с тях. Защото изправя се нали, приятел, който ми е приятел от 20 години и толкова много неща сме споделили заедно и в църква, вярващи и така нататък. И започва нали, точно по същия език. Те сега ни проверяват за COVID. Докъде ще издържиме? Кои са те? Не се знае. Някакви там. Нали. Друга моя много добра приятелка, и вече много образована. Не, тук няма нали, тая точка за образованието. Много образована. Тя ми излиза с едни истории, някаква там някаква група милиардери, които нали, си сменяли кръвта всеки ден, едва ли не, за да живеят вечно и не знам си какво си, те правят всичките тия злини в съвременния свят, световен мащаб. Нали? Ние споменавам имена. Ма и той е там в групата, защото беше дал много пари за ваксини в Африка и много много. Ще ни убият всички. Да, така че, ама, нали, това за мен е необяснимо, нали, как християнин ще, значи той за да стигне до тия убеждения, той е чел, той някой му е говорил, нали, това в неделя не се проповядва в църква. Слава Богу. Все още. Да. Нали, той е прекарал време, нещо е мислил, за да стигне до тия неща, да ще говори усилия, на друг. Да, заложи някакви усилия. И това е наистина, хората се чувстват несигурни, което според мен е и такъв, нали, едно звънче за пастир и за духовен съвет. Просто хората имат нужда от помощ. Това може да бъде по различен начин. Аз просто в момента говоря, нали, да има някакъв вид опровержение на всякакви такива глупости, където се пишат и се заливат. Нали? А освен това, когато има, нали, когато има някакъв проблем, да се обсъжда в малки групи, като част от библейското изучаване или времето, което се обсъжда, да се говори за тия неща, но по начин, който предполага там, с, както беше написано, с емпатия, с разбиране и с търпение. Да. Е, това на нас много не липсва. Търпението е, да. Търпението и емпатията. Защото наистина си иска голяма вътрешна сила, ако той също, примерно Тодор утре, ако седнем на кафе и той започне да ми говори някакви глупости... Да му позволиш да ги говори. Да, да му позволя да ги говори. Да, това е много добър пример, само момчето искаш нещо да кажеш, но мисля, че много добър пример за това как това, което Тодор нарече ескейпистско мислене, склонност към затваряне, избягване от света, всъщност как разкъсва връзките в самата църква. Това в началото, като казах, че то реално плоската земя се явява като проблем за единството в християнските общности, имаше тук нали, скептични възгласи. Ето го пример. Човек не може да говори с някой, който вече е изградил някакви взаимоотношения и изведнъж те се разкъсват и общности се разединяват. Да, имам няколко коментари и въпроси във връзка с нещата, които се обсъждат.
още от самото начало ми направи впечатление темата за критичното мислене, че е на дневен ред и тя е свързана също с недоверието в авторитети, въпроса за степен на образованост и социална среда и всичко това. Според мен тези фактори могат да имат влияние, но пак зависи и ние от коя страна на спора сме и тези аргументи могат да се използват еднакво и за едната и за другата страна. И по същия начин хората, които вярват в една примерна конспиративна теория, могат да използват също нещо, за да критикуват останалите. На мен даже ми струва, че именно критичното мислене е нещо, което води към конспиративни теории и вече, в зависимост от това дали аз ще съглася с една конспиративна теория или не, ще кажа, че правилно води към нея или че пък твърде критично мислене, повече от надхвърлящо разума и здравите доказателства, твърде голямо недоверие вече води до залитания и лъжи и заблуди. Но това ми струва, че, например, недоверието в авторитети, противоположното е доверие в авторитети. Значи трябва ли да вярваме на всичко, което ни казват политици, медии и учени? Още повече, че има хора с научни степени, които едни застъпват едната теза, други застъпват другата. Тогава не мога да кажем, те уния са, нали, вярват си в конспиративните теории, когато имаме учени, които така. Аз от всичките тия конспирации единствено съм изследвал една идея по-подробно, тази за ваксините. Десетина доста дълги статии с много линкове към конкретни казуси, проучвания, хора, които са пострадали, съдебни дела, които са водени срещу фармацевтични компании и след като изследвах всичките неща, отделих време, мисъл и така нататък, имам доста по-различно мнение сега по ваксините и мога да разбера, повечето хора казват, това е конспирация за ваксините. Обаче, повечето хора, които го казват, те не са изследвали тия въпроси. И в този контекст, един конкретен въпрос сега на мен и възниква, понеже Тодор спомена основни аргументи, които да кажем на хората, които вярват в плоската земя. Можеш ли да кажеш контраргументите, които те дават, техните доказателства и да кажеш защо не са верни? Защото, нали, ако просто казваме собствената си теза, без да коментираме и представим противоположната, според мен не можем да сме сигурни и така да имаме увереност в това, което обсъждаме. Ема той го каза. Вече обсъди в Слънцето, че е като фенерче, че трябва да се сложат да има теорията на много... Това, което не споменах, е, че гравитацията се... Усещането за гравитация се определя от това, че Земята се движи с ускорение нагоре в космоса. Нали, това е също тяхно обяснение. Нали, виждате, те са просто са обяснения след обяснения, които просто всъщност целят да избягат от, същинската критична проверка. Мисля, че е интересен въпрос за критичното мислене. Какво си има предвид? Какво си има предвид? Първо, и те са свързани, авторитет и критично мислене. Думата авторитет, нашия приятел Елис Потър, който наскоро гостува пак в България, имаше една лекция специално за това и всъщност книгата, която издаде, тя е втората на български, която сме превели, за авторитетите на християнина, един квадрат отпред. Ако прочетете там в първата глава, той много хубаво обяснява какво е. Той има такъв един изчистен стил, доста е лаконичен. На пръв поглед изглежда много прост, но той не говори прости неща. Просто трябва човек да слуша всяко изречение. Той казва, авторитет просто означава източник. Източник на някакво знание. Всъщност всички ние имаме някакви авторитети. Това не значи, че тези авторитети са абсолютни или никога не грешат, но човек не може да се изгради като личност без да има авторитет. Най-простият пример е с малкото дете, за което негов пръв и единствен основен авторитет е мама, а след това евентуално татко и нали така нататък. Детето се формира под влияние на тия авторитети, после се появява авторитета на училище, авторитета на роднини. Това са просто извори. И ако човек отрича авторитетите в този смисъл, той реже всички възможни корени, на които може да стъпи. Истината е, че той отрича всеки познавателен процес, защото всеки познавателен процес спира, стъпва на някакви извори. Сега вече критичното мислене в тази връзка означава критично да преценяваме
компетентността на дадения авторитет за нещо. Сега, примерно, аз напълно вярвам на мама, когато ми казва, пази се, защото има лоши хора. Но ако мама ми казва, че феите съществуват, аз, ако съм малък, ще и вярвам, после ще подложа на съмнение дали съществуват феите или дядо Коля. Ето това са някакви такива прости житейски примери. Така че критичното мислене, то самия гръцки глагол, той е много разпространен в Новия Завет, то произлиза от това да съдя. Това е идва думата критично, т.е. да можем да отсъдим кое е вярно и кое не е вярно. Да, и да разсъдим, тук на български има много такива производни. А не да преценяме. Тук е такава, такава игра на думи, нали, всеки сам си преценя, не всеки сам да си преценя, а да отсъдим. И това предполага дискусия върху авторитетите. Нали? Защото иначе няма как да стигнем до някаква истина, ако не дискутираме. И така, че на някои авторитети аз се позовавам и ги смятам за компетентни, а на други не ги смятам за толкова компетентни в тази област. А в друга пък се позовавам на други авторитети. И разбира се, това изисква едно усилие, от което конспиративните теории бягат, и го подчерта. Изисква едно усилие аз постоянно да подлагам на критична преоценка, включително и своите разбирания. Това изисква смелост, изисква кураж, нека си го признаем, защото представете си да смятате, че много твърдо нещо е вярно и го смятате за жизнено важна част от вашия свят. И така сте си организирали живота около него. И така си организирали живота около него и то се оказва, че не е точно така. Това може да доведе до трусове, даже психологически сривове, не дай Боже. И тогава най-простият начин човек да избяга и да каже, това не е вярно, защото еди какво си. Мисля, че християнинът има тази свобода, и това е нещо практично вече за християнина, свобода и кураж да може да предлага, да подлага това на своите разбирания и на критична преоценка, защото в крайна сметка той не живее чрез една добре построена рамка, в която всичко има моментален отговор, точен и идеални обяснения. Той живее с упование в някой, който го държи, от който зависи живота му, от който зависи вечната му съдба. Спокойно да остави отворените въпроси отворени. Имам добри упованици. Извинявайте, апостол Павел казва, бях занесен тяло ли, духом ли, до третото небе. Има ли учени астрономи, които могат или са си поставили за цел да открият третото небе? Не мисля, че там не си има предвид небе в астрономически смисъл. Защото много често науката казва, изследваме космоса, но Бог не открихме. Ще дадем възможност на други въпроси. Аз искам да кажа, че Тодор Вълчев е главният конспиратор тази вечер. Двигател на конспиративна теория. Защо? Защото той ми казва на мене, като вярваш, че Библията не е научна книга, тя не може да отговори на всичките ми въпроси. А той казва, науката обаче дава едикатни срокове. И сега аз съм така разкъсан. Какво да направя? Дали да повярвам на Тодор или на моята Библия? И искам да попитам в тази връзка, как ти като учен намираш този културен мандат да четеш тази първа книга? Кое ти дава правото да се събудиш и отидеш в университета и да преподаваш, за да откриеш още една звезда или още нещо друго? Или... Те да знам. С какво точно се... Кое ми дава правото? Не правото, извинявай. Куража, силата, мандата е да... Защото вярвам, че това ми е призвание. Не, способност. Въпросът е, че как се съчетава това с вярата ти в словото? Разбираш ли? Разбираш ли какво те питам? Защото едно от обвиненията, които ще кажат от предната дискусия е, че то е правилно това, което ти каза, но хората ще кажат да, ама той казва, че Библията не е научна книга, следователно науката застава над нея. Не.
Тук не съм казал в тази. Аз си казвам какво ще кажат хората, нали, които си казват. Да, да, да. Това, че Библията е научна книга, не е научна книга, не означава, че книгата на природата ни казва достатъчно за Бога, човека и спасението, ако въобще ни казва. Въпросът е, можем ли да защитим, защото както в отношение на тази теория за Земята, можем ли да защитим правото си да се позоваваме на науката, когато трябва да, когато трябва да, да я съчетаем с нашата вяра? В Словото. А на науката, науката е свързана изцяло с... Чакай да, тук да го дам. Науката е свързана изцяло с осъществяването на културния мандат. И всъщност способността на човека да прави наука е част от способността му да прави култура. Добре, илюстрирал наука. Да, това е пристрастие. Това е пристрастие. Значи, способността на човека да прави наука е част от този културен мандат. Науката, това е моята вяра, мисля, че тя е показана и за свидетелствана от историята на християнската цивилизация, е част от осъществяване на този мандат, даже част от, аз го казах миналия път, от изначалното Божие благословение, което не е отменено. И на някои хора, както на някои хора е даден талант и дарба да рисуват добре, или да пишат, или да строят, така нататък, така на другия дадено да изучават природата. Обаче този мандат, той има ограничение, той е от горе надолу, в смисъл от човека към творението. В обратната посока нямаме този мандат със средствата на науката. В обратната посока Бог трябва да се разкрие и Той го е направил, това е благата вест, за да разберем кой е Той, да разберем и кои сме ние. И в крайна сметка да разберем какво има фатално в нашия живот, че сме подложени на това проклятие и как може да се спасим от него. И това вече е тук авторитета на Библията, безспорен, както стана дума. Нито науката има претенциите да отговаря на всички въпроси, нито Библията е написана за да отговори на всички въпроси. Нали? Затова беше предишната лекция да правим, да се обучаваме, когато четем Библията, да правим тази връзка между червената нишка, между всички тези книги, които Тодор беше илюстрирал на предишен слайд, който в момента не е. Не е тук, за да си задаваме, част от критичното мислене е всъщност да си задаваме правилните въпроси. Нали? Да. Което също е изкуство. Не наука. Това вече е изкуство. Да си задаваме правилните въпроси. Времето напредва. Ако има още някой въпрос, защото сега в момента сме и хванати от дъжда, очевидно, така че който няма чадър е бързо да стои. Това е конспирация, че в момента заварята като дъжда. Вие нещо искате да кажете или не? Аз на няколко пъти исках и вече не помня какво. Но сега последно исках да цитирам Тодор Велчев, който преди е казвал, че учените, които изучават законите на природата, вярват, че има законодател. Той, това е връзката, която прави в главата си един учен християнин. Той изследва законите, защото знае, че има законодател. И този законодател, ние го изследваме вече неговия характер, неговото сърце, неговия план и воля, изследваме в Библията, писаното слово. А законите, които е създал творението, изследваме в природните науки. И няма никакво противоречие, просто е прекрасно това съчетаване. И за мен, ако един християнин е призован да бъде учен, това е наистина Божия благодат. И ние сме, според мен, тук благословени с такива учени в нашето събрание. И тук въпросът е за доверието. Нали, ние като вярващи, понеже Библията е нашия първи авторитет, бихме се доверили и на учени вярващи, които ни казват какво изследват в природата, но ние знаем, че те го правят морално, почтено и облягайки се на Словото. Защото наистина в училище все още се учи, примерно, Дарвиновата теория за произхода на човека.
И аз мога спокойно да кажа на моите деца, това не е вярно, защото Библията ни казва друго. И защото учените, християни, не вярват, че сме произлезли от маймуната и че има еволюция в този вид, нали, от една клетка, случайно, в бульона, къв беше там. Някой предложи една седна такава миналия. Да, да. И оттам нататък се стигна до маймуната, която е много добре описана в учебника, нарисувана, нали, един космат човек, така с дълги ръце. Периода на събирачеството и лова е описан в учебника, нали, за да се стигне до съвременния. Само, че по тия теми трябва да си намерите друг компетент. Аз не съм. Да, че учените християни, нали, могат да дадат, според мен, добър антиаргумент на тези теории. Само едно нещо искам да обърнаш, а това е принципен богословски въпрос. Човекът е едно двойствено същество. Той споделя някои черти, телесни, по телесната си природа, да я нарече така, той споделя природата на част от творението. Обаче човека не се състои само от тяло, това е библейското учение, така че как се съчетава това с другото е съвсем отделен въпрос. Дали трябва да разбираме буквално, че човека е изваян от пръст, както Бог го е изваял така, както скулптура изваява статуя, или го е устроил като животните, но е вложил в него своя образ и подобие. Тук има две страни. Едното е богословски въпрос, какво представлява човека, на това природната наука не може да даде окончателен отговор. А ако някой твърди, че човека е висше животно, тогава той надвишава културния мандат на науката, защото говори за неща, които от части са верни по отношение на телесната страна на човека, но за другите той пренася и смята, че с методите на природните науки може да отговори на такива въпроси. И тук това е наистина тема, която е важно да се дискутира внимателно, защото не е толкова очевиден отговор, според мен. А вашите знания и познания като учени вярвания, разбирания, разбира се, влизат ли в колизия с доклада за сътворение? Бития първа глава, първи следващи стихове. Или по-конкретно, дали е създадена Вселената за 6 дни и дали Бог е творил чрез еволюция, както Таня отрече преди малко, дали Бог е творил чрез еволюция. Да, тук е въпросът наистина, пак се връщаме на предишния път. Как четем Библията и какви методи прилагаме за нейното тълкуване. Значи, както науката работи с определени методи, е разработила, с които изследва природния свят и всяка наука има свои методи, своя методология. Тя ги е развила в течение на времето. Така и се нуждаем от съответни методи, нарочно използвам същата дума, за да направя аналогията, за тълкуване на Библията. Библията миналия път стана дума е многообразен сборник от най-различни литературни и така нататък жанрове. Тоест, дали можем да приложим едно към едно, към всички части, дори вътре само в Библията, един и същ метод или подход. Тук вече затова има богословие, има историческо богословие, има екзегетика. Това е въпросът за генезиса, нали? За точно сътворението. Да. Лично моето разбиране, това ще ви го кажа само с една дума, но дълго за дискусия. Лично моето разбиране е, че разказа в Битие не бива да се сравнява с каквато и да е научна теория за това как се е появила Вселената и как е устроена. Фокусът е друг. Аз го засегнах миналия път отчасти, бего. Но ако трябва отделно да се говори за това, това е вече предмет на отделна дискусия. За греха не е казано. Кажи за греха какво мислиш, защото тя допълни дамата, включително и греха. А пък аз знам, че ти греха не го включваш. Греха е вече в трета. Научната методология в съвсем друго. Греха е духовен феномен. Мисля, че това е категорично ясно от Библията и не знае ли науката може да каже нещо по това. Можеш ли да кажеш ти как разбираш теорията за еволюцията и
твоето мнение. Знам, че не си специалист в тази област, да. Но ти какво мислиш по темата, включително дали сме произлезли от маймуната и как го съчетаваш с Библията? Лично моето мнение е, че не е по-нише човек да е произлезъл от маймуната, отколкото да е изваян от пръст. Значи произлязал ли от маймуната? Казах, че не съм компетентен да го преценя. Но, доколкото знам, има сериозни професионалисти, един от тях е носител на Нобелова награда и носител на и ръководител на групата, която разчете човешкия геном, е християнин, да. Който вярва в еволюцията. Като биологичен механизъм и пак казвам, това се отнася само до телесното устройство на човека. А това не казва нищо изобщо за това какво значи човек е създаден по Божия образ и подобие. Проблемите идват, когато се смесват областите на познание. Да, и това се прави и от двете страни. И това се прави и от двете страни. Миналия път говорихме малко за това, че има едно смесване на нивата. Ще го илюстрирам за тези, които не са били. Има ниво на научни спорове, да го наречем долно, където научна теория спори с научна теория, с научни аргументи обаче, които произлизат от научните методи. Резултата обикновено е в историята на науката, че се ражда някаква трета теория, която да инкорпорира елементи от едното или другото. Имало и случаи, когато една теория е напълно отхвърлена за сметка на друга, но това са различни случаи. Има обаче винаги едно горно ниво, където се води спор между светогледи, които са философски или религиозни по своя характер. Един учен, защитаващ с научни аргументи своята теория, може да бъде вярващ, може да бъде атеист. Когато той спори с друг учен за религиозните си убеждения, коректното е да ги разпознава като такива. Или философските си. Това, което много популяризатори на науката днес, гласовити поради атеистичните си възгледи, като Долкинс правят, е, че те твърдят, че с научните си методи опровергават християнството, да речем. Да. Тоест, те скачат от горното ниво, от долно ниво на спор, скачат горе. И справедливо. Автоматично, безкритично. И безкритично, да, пренебрегвайки хилядолетия спорове на горно ниво. Тоест, те не осъзнават, че също като всеки учен имат и своите метафизични убеждения, без значение дали са християнски или атеистични. Справедливостта изисква да кажа, че и християните правят същото. Те пък обратното, често християните им предвид някои християни, скачат от горно ниво на долно. Тоест, вместо да спорят с атеисти, които се опитват да интерпретират една научна теория, която в случая е Дарвиновата, да покажат несъстоятелността на атеизма или ако щете да покажат, че човека не е просто телесно устройство, те атакуват учен и научна теория. Значи не атакуват, да речем, Маркс или Енгелс, които казват, ето, Дарвин показва, че човека е маймуна, а атакуват Дарвин. Значи това е пак такова некоректно слизане от едно ниво на друго. Трябва да се разпознае в един такъв спор. Винаги има и метафизична страна, защото всеки човек има някакви метафизични убеждения, осъзнати или неосъзнати. И винаги има и научна страна, ако става дума за природата и за природните явления. И за да сме коректни, трябва да разпознаваме двете нива. Там, където се водят спорове между научни теории, да се внимава критично, да се преценят аргументите на едната и другата страна. Често това могат да го направят само специалистите обаче. Там, където се води спор на духовно ниво или на метафизично ниво, там да се разпознае кой е метафизичен аргумент. Защото когато Долкинс, да речем, ни казва, че всичко, което съществува, е само материя, това е метафизично твърдение. То не може да бъде доказано с научни методи. Това е вяра. Метафизична вяра. Само, че той го представя като научен факт. Ето тук е тънкостта да се раздели кое е метафизично изказване, което няма как да бъде доказано от науката и кое е наука, кое е научен метод. Или на простот език някой като чуе човек е произлязъл от маймуната, той си добавя в ума, значи иска да ми каже, че човека не е нищо повече от животно. И някои учени биха направили такова твърдение, което не би било коректно.
но всъщност напрежението е върху разбирането ни за човека, върху това, че един християнин би се засегнал от това, че Божия образ, който знаем, че Бог е вложил в човека, е по някакъв начин засегнат, разрушен, ако сведем просто човека до животно, а не в механизма, по който човек е възникнал. Ето, тук има явно противоречие с Библията. Все пак създаде според видовете и, нали, последователността някак е спазен. Да, въпросът е, че автора, който е писал, не се е занимавал с този въпрос. Той се е занимавал с друг въпрос. Същевременно не е ли авторът Бог обаче? Защото ние... Нали, не искам по никакъв начин някой от вас, двамата, да помисли, че принизявам с това изказване. Много пъти, нали, имаше употребявани думи, което е така, разбира се, че библейските автори, които, разбира се, са хора, но същевременно цялото Божие Слово то е Богов вдъхновено. И много пъти, когато атеисти и хора, които са невярващи, скептици, които казват, но Библията е писана от хора, аз много пъти казвам, това не е напълно вярно. То е до някъде вярно, но не е напълно. Библията спокойно може да казвам, че е писана от хора и същевременно и 100% е писана и от самият Бог. И нали, за това принизяване, което казах, нали, все пак словото, нали, дамата много интересно спомена, че Бог създаде растения, животни и човек. И той сякаш ясно се разграничи. И това, което господин Велчев каза по-рано, ми направи много силно впечатление и много интересно, което каза, че не е по-нище човек да бъде създаден от маймуна, отколкото от пръст. Аз го казвам провокативно. Да, именно. Нали, се хващаме и казваме, ама как? Точно така. Пръст да бъде създаден по-више ли? Не, въпросът е, че аз това, което просто се замислих, че тук пише, и Господ Бог образува човека от пръст от земята. Сякаш много конкретно и ясно. Нали, с това не искам в момента да опровергавам някакво ваше вярване или мислене. Вие това, което много ми хареса, че казахте, по-добре тук да си търсите друг учен, който да ви дава отговор, защото вие в случая сте тук по съвсем друга тема. И ние сякаш се отклонихме наистина спрямо плоска земя или конспиративни теории към еволюция или нещо друго. Всъщност не се отклоняваме, се връщаме постоянно към темата, която беше в първата лекция, как да четем Библията. Да, затова тук искам само да припомня нещо, което един... Защото това е съвсем принципен въпрос, без значение какво толкова. Това са основни принципи на библейската екзегетика. Тълкуване на текста, като те са принципи. Вече конкретният жанр в Библията също има значение. Трябва да имаме предвид, че Библията е прогресивно откровение и в крайна сметка не Битие, Новият Завет има приоритет при тълкуванието. Това го казвам във връзка с Битие. Целите на автора, чето в зависимост от тях той избира жанра, езика и подхода, и нуждите на първоначалните слушатели. Библията не е написана за нас, кратко казано, т.е. написана е конкретната библейска книга или текст е написан към конкретна аудитория с нейния начин на мислене, защото Бог има към нея има някакво послание. Това не значи, че разбира се, че няма приложение за нас, но за да правилно да тълкувам приложението за нас днес, трябва да изхождаме от това към кого е бил отправен този библейски текст, защото, замислете се, наивно е да се смята, че Бог е писал текст за хора, които го четат в 21 век, а е пренебрегнал нуждата на тези, към които в момента е отправен. А мислите ли в тази връзка, че нали, това твърдение Библията не е написана за нас? Добре, но не мислите ли, че сякаш по-правилно би било Библията не е писана в онова време конкретно за нас в 21 век, но тя беше написана както за онези хора в онова време, за Израилевия народ конкретно, например, Стар Завет, както и Битие, което се отнася и абсолютно 100%, защото Бог иска ние също да знаем как Той сътвори света. Демек Той я написа конкретно за тях, но и до някъде конкретно за нас днес, за да знаем как Той все пак сътвори света. Той не искаше просто... Той, ако не искаше да бъде писана за нас, той нямаше да ни я даде в този му вид да стигне до нас. Тя ще си остане до това поколение, което умря и просто да бъде изхвърлена някъде. Но все пак той е допусна да стигне до нас,
за да разберем всичко това, защото и в Новия Завет, който вие конкретизирахте, че той е с приоритет, Бог, апостол Павел казва, но тя беше поука за нас, за да видим това, което тяхното закоравяване и така нататък. Точно така, да. Тя се отнася в крайна сметка до основната човешка нужда, но от спасение и от спасител. И затова тя сочи към Христос. Значи нейната основна цел не е да разкрие как е създаден света, а как човек се спасява и кой е Бог. Това е основната цел на Библията. Да. За това как е устроен човек, Бог е дал мандат да опознава творението, да насели земята и да обладае. Мисля, че по дефиниция наука и вяра трудно се съчетават. Ще кажа защо. По дефиниция. Защото науката е емпирична. Вин. Също по дефиниция. А вярата емпирична е как? Емпиричните изследвания са една част от правенето на наука. Съжалявам, но трябва тук да реагираме. Значи науката трябва да вяра ли, за да... Разбира се. Голяма доза хипотетичност. Ами правенето на хипотеза е част от научния процес. Да, точно така. Правенето на хипотеза, но тогава тя не е базирана на твърда основа. Напротив, всяко научно изследване започва с хипотеза и това е отправната точка. Да, точно така. Това, че е хипотеза, не означава, че не е базирана. Но след това тя трябва да бъде доказана. Разбира се. Доказана. Да. Докато вярата априори е ирационална. Ирационална са нещо съвсем друго вече. Точно така. Защото вярата е увереност в неща, които не виждаме. Разбирате ли, затова няма как да се получи и да му мисли в някои неща и тук младежите почват да цитират и така. Не, въпросът е да знаем на компетентността, кое за какво е, коя книга за какво е компетентна, айде пак да ще го кажа. Няма нужда да нагаждаме според нашите разбирания, точно нещо, така. Което от хилядолетия е написано за нас. Ама ние точно това правим в момента. Когато се опитваме, извинявам се, че казвам ние, но много хора днес, много християни, това правят в момента, като се опитват да вложат мисленето на човек, който живее в епоха, която от 3-4 века се развиват активно природните науки и мисли в научни понятия, дори без да го забелязва, се опитва да го наложи на автора на Битие. Като казва, че да речем създаде според видовете си, предполага биологичната таксономия, такава каквато я познаваме в 20 век, или звездите и Луната и Слънцето, смята, че библейски автор на Битие точно е знаел какво е устройството на звездите, на Луната и на Слънцето, че дните са дни от 24 часа и така нататък и така нататък. Точно тая грешка се опитвам да кажа, че не трябва да я правим. Съгласна съм за това. Да мислим, да се опитваме нашето мислене да го нагодим към текста и да смятаме, че Бог трябва да предвидил е ние в 21 век, като го прочетем и като прочетем веднага Слънцето, Земята и звездите, каже, да, това са звездите, които термоядрено енергия произвеждат в своите недра, те са далече от нас. Не случайно е изключително схематична тази част на Библията, изключително латинична. Няма случайности. Да, това е оценено, това е дадено. Знаете ли, аз не бих искал просто цялостно да кажа нещо. Не бих искал някой от нас в момента да, дори под най-малка форма, да отправя атака към нашите лектори, тъй като те дойдоха за конкретна тема и всяко едно отклонение. И те много хубаво се разграничиха, като казаха това, примерно, не е в моята част, но все пак мисля, че до край трябва да благодарим и да запазим един уважителен тон, защото аз на тяхно място до някъде бих се почувствал атакуван с конкретни изказвания. Все пак да не забравяме те за какво конкретно дойдох и за какво бяха поканени. Но аз лично не съм се чувствал. А, добре, значи продължаваме. Аз просто искам да го кажа. И благодаря за въпросите и въобще за живата дискусия, но опасявам се, че все пак трябва да свършим, защото е вече 9:10. Ай, намаля дъжда. А пък, разбира се... Разбира се, всякакви предложения за следващи дискусии, на които се чувстваме достатъчно компетентни, ще се приемат с благодарност, така се казваше на времето. Поканата беше прията с благодарност. А другия лектор все пак не е ли в биологията учен за Дарвиновата теория? Физик. Не, физик. И вие сте физик. Физик съм и аз. Много хубаво.
Тогава другата тема ще бъде големия. Какво този Дарвин ви... Той е принципен въпрос също с последното изказване на Тодор Велчев. Аз не бих могъл да се съглася, че трябва да избягваме грешката да мислим, че дните са дни и видовете са видове, защото мисля, че когато Библията казва думата ден, автора иска читателите да разберат това, което казва. И евреите излезли от робство в Египет, когато им се каже думата ден, че Бог сътвори за един ден, който има сутрин, който има вечер и нощ, значи те не си представят периоди от милиарди години, а си представят дни. След това, като се каже, че Бог е създал животните според видовете им, читателя, защото трябва да слагаме на място на читателя, т.е. за тях е писано, когато се каже, Бог е създал според видовете им, това читателя не разбира, значи Бог е създал един организъм, от който през милиарди години се развили различни животни. И няма как да го е мислил. И всеки вид е излязъл от другия. И тук е един много голям принципен въпрос. То се казва, че се отклоняваме от темата, но бих казал, че е много по темата. Когато разсъждаваме за наука и Библия, държим ли ги изцяло отдалечени? Значи тук е Библията, тук е науката и не трябва да се преплитат, както се казва. Или... когато Библията засяга научни въпроси, ние трябва да съобразяваме науката си с Библията и когато има съответно учени, едни учени защитават теза, която е в съответствие с Библията, други защитават теза, която е противна на Библията, ние сме обвързани да държиме приоритет на Библията или с други думи въпроса, когато четем двете книги, Библията и природата, има ли приоритет в разбирането на едната и другата, кое има първенство? Дали можем, въз основа на това, което виждаме, да преценяваме тълкуването на Библията? Са добри въпроси. Тема на цяла друга дискусия, ще се изненадате, че има не само едно гледище от християни по точно тези въпроси, които засегнахте в историята на църквата. Различни християни по различен начин са отговаряли на точно тези въпроси, така че не е много тривиално да отговорим с две думи. Но са важни. Фактът е, че хората са си ги задавали, означава, че тези въпроси са важни. И един от ключовете към тази тема е смирението, основен християнски принцип. И смирението изисква да кажем, че всяка от двете книги има нужда от тълкование. И не можем да очакваме, че книгата на природата има нужда от толкова сложно тълкование, до което сме достигнали в хода на развитието на науката на всички тия методи. А иначе да смятаме, че Библията не се нуждае от никакво тълкование, достатъчно да прочетем и да разприемем буквално. Да, това е добър. Автор е един и същи на двете книги. Защо ми дошъл?